Съвсем накратко ще обобща какво се случи първата половина на 2009 година, преди да премина към цифрите, тъй като знам, че това ще бъде от особен интерес за вас, какво се случва с ценовите нива. И създалата се икономическа ситуация, както и ограниченото финансиране от страна на банковите институции, оказа влияние върху всички участници на пазара, строители, инвеститори, така и продавачи. Забелязахме и наблюдавахме много проекти, които забавиха темповете си на строителство поради затрудняване, финансови затруднения. Също така проекти мащабни, не по-малко мащабни бяха замразени. Наблюдавахме първата половина на 2009 година едно предоговаряне на строителните нива, на ценовите нива между строители и инвеститори, като намалените продажби бяха компенсирани до някъде чрез цената на строителство. По отношение на предлагането, забелязахме едно значително намаляване, един много значителен спад, който беше началото на годината. Това от една страна се дължеше на ограниченото ипотечно кредитиране, което отбеляза много значителен спад в началото на годината от порядъка на 79% или 59 милиона евро на годишна база май 2008 към май 2009 година. Ипотечното кредитиране отбеляза спад, достигна дъното си февруари месец. От март месец насам то беше възможно и потенциални купувачи имаха достъп до него, но на по-ограничени условия, които бяха възложени от банковите институции. По отношение на самото предлагане, то започна да се търсенето започна да се покачва към март-април месец, когато ние забелязвахме значително раздвижване от страна на запитвания на потенциални клиенти, както увеличаване на броя на огледите. Разбира се, много е рано да се каже дали това е вълна от потенциални купувачи, които просто проучват пазара и какъв резултат това търсене и тези запитвания ще дадат, тъй като една продажба, ако преди миналата година е отнемала 3 месеца, сега нормалният срок на осъществяване по-скоро е от 6 до 8 месеца. Въпреки създалата се икономическа ситуация, има проекти на пазара, които бяха успешни, които успяха да устоят на тези условия. И това са проекти, които отговарят на фундаменталните изисквания на пазара. Проекти, които са с добра локация, с качество, с концепция, които се предлагат от инвеститори с добра репутация. Разбира се, много ще бъде определящо дали тези проекти ще отговарят на фундаменталните изисквания на пазара, но в същото време дали ще поддържат ценови нива и дали те предлагат различни схеми на финансиране. Доколко самия инвеститор може да си позволи и е склонен да си позволи да бъде по-отворен към обсъждане на една евентуална потенциална покупка. На пазара забелязахме едни нови схеми. Една от тях е наем с опция за покупка, която е обсъждана вече няколкократно. Също така инвеститори започнаха да предлагат схема на предварителен договор с разсрочване на плащанията. Където и при двете схеми лихвените нива бяха по-добри, са предлагани на по-добри нива от това, което банковите институции предлагат. Все още не е ясно дали тези алтернативни схеми на финансиране всъщност ще катализират продажбите и ще раздвижат пазара. По отношение на ценовите нива, районите, които ние наблюдаваме, отчитат един среден спад от 10% на средна офертна цена. Това са бързо развиващи се райони, които са добре позиционирани и утвърдени. На годишна база средния спад на офертни цени, който отчетохме е 14%, което много ясно показва, че най-значителен спада в цените е бил първата половина на 2009 година. По отношение на райони, които са добре утвърдени, Докторска градина, Иван Вазов, Лозенец, квартал Изток, средния спад, който отчетохме е 20% на офертна цена, като Докторска градина спада, който наблюдаваме е 33% и там офертните нива стигнаха до 1500 евро на квадратен метър. Това ние го отчитаме с едно балансиране, оттегляне на няколко оферти на пазара, които всъщност бяха поставени на много високи нерезонни цени. Иван Вазов отчита един спад от 11%, въпреки че края на миналата година това беше единствения квартал, който всъщност отчете леко покачване. Квартал Лозенец отчита спад от порядъка на 12%.
извинявам се много, квартал Изток е с спад от 11%, квартал Иван Вазов е с спад от 17%. Тези цифри може също да ги проверите и в доклада. Интересното е, че бързо развиващи райони, като Манастирски ливади, Витоша, Гоце Делчев, Бъкстон, Кръстова Вада, те останаха сравнително стабилни от гледна точка на ценови нива през първото полугодие. Това на какво се дължи? Когато пазара усети влиянието на финансовата криза, както и промяната на икономическата ситуация края на миналата година, първите квартали, които останаха, които бяха ефектирани, това бяха тези, които имат липса на инфраструктура. Там ние в тези квартали тогава отчетохме най-висок спад, докато сега средния спад там е в порядъка на 6%, като най-висок е в Бъкстон и в Гоце Делчев 10% спад на средните офертни цени. По отношение на наемите, това, което за първи път отчитаме е спад на наемните нива, който е среден от 18%. Докторска градина Иван Вазов са местата, които спада е най-сериозен, като в Докторска градина отчитаме един спад от 2 евро на квадратен метър. Т.е. в момента там може да се намери и да се наеме жилище в порядъка на 6 евро офертна цена на квадратен метър. Това до някъде се дължи както на балансиране на цените, от една страна, от друга. Това са райони, в които предимно чужденци наемаха жилища. В момента тяхното възнаграждение също е по-ограничено или намаляло. Какво очакваме да се случи втората половина на 2009 година? По отношение на цените, ние очакваме те да продължат да спадат с много умерени темпове. Като дъното се очаква да се достигне края на 2009 и началото на 2010 година, когато те ще започнат да се стабилизират. Това, което е много ключово на жилищния пазар в момента, е пак думата оптимизация. И това е оптимизация на цена към качество. Тоест, това, което наблюдаваме, е вече едно много ясно сегментиране на пазара. По отношение на качество на имотите, локация, какво те предлагат. Вече наблюдаваме много драстична разлика между офертни цени на панелни жилища, тухла, стара, нова, в същото време и промяна на ценовите нива на жилища, които са в строеж. В интерес на истината, това, което имаше на нашия пазар, е много конкурентни средни офертни цени между панел, тухла четворка, ново строителство и тон и всякакъв вид строителство, независимо от това какво предлага всъщност като качество това жилище и какво предлага средата, като начин на живот. Вече ние наблюдаваме едно много ясно разграничение и сегментиране между панел и между жилище, което е много по-качествено. В същото време ние наблюдаваме и едно нормализиране на цените на жилища, които са в строеж.